Тук сме с Вася Банев от село Баница. Имаме некни Канал Вис и Канал 5. Канал 5 ни даде грешка изява. Ние сме много грешка, Лазе, извини, много грешка, па чера да деке но интерно здраво. Чера да деме но интерно, Лазе, и за тебе го кажаваме, а нас Канал 5 не много излъжа, изправарине, уса половин кило рекия Гроздова, не напия и кажуваме за тебе от се бил у затвор. Лазе, ти не си у затвор. Нема шо да се налютеш, сакам от година успешно да ни дойдеш по-скоро. Кой е тай бугарин да го фане кръсто? Ние да чекаме кръсто до година. Ние сакаме вай година с тебе да летаме и ти ни даваш пари, нас не много гледаш. Извини, нем да дойдеш на лютен, сакам успешен да дойдеш со радост да дойдеш. А нем да дойдеш на лютен да нутреш по наклоса па да не собораш. Сакам за убаво, я тука и господин от Илето. Я Илето ме снима, Илето вика, аз греша така поправам, вика, шо ве заебал, вика Канал 5 и Канал Вис. И Канал Вис. Да. Ево, Илето не снима. Ние за тази грешка нихки ги тужим. Ние за тази грешка сега, господине, Лазе, сега ки ги тужеме, яс, Аджи и Патъко. Ние троицата бееме, сега ки даме на изева, ки ги тужеме, защото не спреварват с уракия. Да, защо правят погрешка неприятелство? Неприятелство за тебе. Да. Значи они тебе те мразят. Айде само победа за Лазето. Успешно сакам Лазе. И шо бързо да ми излезеш, бе, Лазе. Само победа за Лазо. От годината те видам на безенто, Лазе. Айде, чао, Мария. Само за Касандра.